Да говорим за цени. Запазете си този клип, ще ми благодарите по-късно. Били ли сте някога объркани пред рафтовете в магазина? Защо някои вина струват 15 лева, а други 50 или повече? Сега ще ви разкрия част от факторите. На първо място, всичко започва от теруара и локацията. Вината, създадени на място с апелация за происход, са по-скъпи. И това е логично. Земята и условията там доказано създават качествени вина. Имайте предвид, че всеки велик винопроизводител признава, че виното се създава още на лозето. Ето защо стигаме и до контролирания допив. При по-евтините вина, разбира се, количеството е по-важно, но при по-скъпите това е качеството. И за това се намалява част от добива, за да се повиши качеството на гроздовете, които остават. Също така при по-евтините вина процесът на бране и ронкане е механизиран, което, съгласете се, е по-евтино, докато при по-скъпите вина всичко се прави на ръка. Стигнахме до направата и отлежаването. Най-качествените вина отлежават в нови френски бъчви. От един 80 годишен дъб се правят 2 такива бъчви. Сега предполагам, можете да си представите колко време и ресурс са нужни за направата на едно класно вино. Вината, които са по-евтини, или не отлежават изобщо в бъчва, или отлежават в бъчва, която вече е била използвана. Смята се, че има значение и в каква дъбова бъчва отлежават вината. Френските се смятат за най-добрите. След това по популярност се нареждат американските.